Здравейте хора, в днешното видео ще играем Матво 21, което, както знаете, много прилича на FIFA 21 Ultimate Team. И ще играем ретро драфт. Влизаме. Формацията, с която ще играем днес, ще бъде 4-3-3 холдинг. Мале! Роналдо 9-6 ни пуска на ни 9-2, Гарет Бел 9-3, Осман Дембеле 93, който има 99 пейс. Ларсон ни пуска шведска икона 90. Леле, тук няма под 89, това е много добре. Но кой да вземем? Това е много трудно. Наистина се чудя кой да ни бъде капитан. Много се чудя кой да ни бъде капитан. Вижте какви избори ни пуска. Да, обаче това ще бъде Кристиано Роналдо 9-6. Бербатов! Пуска ни Бербатов от Манчестър Юнайтед. Мале, вижте какво нещо. Леле. 8-7 Бербатов. Лео Меси 9-9 или Мухамед Салах 9-7, който има 99 пейс. 97 шутинг. Вижте статсовете на Лионел Меси, който е 9-9. Имаме Гарет Бел, Меси 9-9, 94 пейс, 9-9 шутинг. Леле, 99 дриблинг, взимаме Лионел Меси просто. Това няма как. Просто такива високо рейтнати играчи няма на къде. Така. Вече сме при халфовете, които ни пуска 9-5 и Ниеста, леле, мале, леле. Нголо Канте 9-7, Ракитич 9-4, Казимиро 8-7, Серхио Бускац 9-2. Бате. Дали това ще бъде Нголо Канте? Кой да бъде това? Ракитич се вързва перфектно. Също така Серхио Бускац, който е 9-2. Това ще бъде Ракитич, просто няма как. Дани Алвеш. Ще ви покажа какво сега ще направим. Тук не знам кой да вземем. Този от Еспаньол. Дига ни плюс 12 кемстри. Леле. Я да видим защитника, кой ще ни бъде. Пике 90 Пике. Мале! Пуска ни 9-4 Анти Робъртсън. Ама 86 Луис ще това, да. Това ще Луис. Давид Дехя. Лорис. Нойер 8-6. Германец. Немец. В Шалке още. Тук просто искам. Да, тук ще избера Давид Дехя 9-4. Просто няма на къде. Луис. Имаме друг Луис. Бразилец отново. 9-7, 5-8-7 картичка. Леле, мале, леле. Какво да правим тук? Ще вземем Сантос. Карим Бензема 8-7. Плюс 100 кемстри Емик, за жалост. Бербата ще трябва да играе като резерва. Суарес 9-5. Антуан Гризман 9-7. 1-9-2 драфт. Агуеро ни пуска. Агуеро гол от картичката. Я да ви резервния вратар Касияс. Не, това много слабо рейтна. 8-8 картичка. 8-9 картичка. Силва 90, Силва, Рамос 90, Рамос 90. Така ще направим с Серхио. Моята цел, нали, ще казвам, да изпълна толкова да играем. Да направя някакъв футбол, да се поведем. Защото това разбирам, че идеята прав. Тук вече не ни пускаме толкова добри играчи. Ще вземем този. Тук просто няма никакво значение. Тук ни пуска
8-6 Санчес. Джеймс е то, Ройс не, който има 9-5 пейс. И последният футболист, който ще изберем, ще бъде Ричарлисон. 1.9.0 драфт, 1.90. Санто, тук ще прехвърляме така Ройса. Не, на кой да го прехвърля? Добре. Така. Да видим. Тук никога не съм влизала така. Драфт win. Да, това е много странно. И хора, ако ви е харесал днес късния драфт, може да се абонирате за канала и да харесате видеото от мен. Чао!